излъчва Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа новините сега. Стартираме с днешното издание, което ще бъде на технологично-финансова тематика. В първата част ще се фокусираме по-скоро върху технологични новини. И сега включваме директно онлайн Светлин Желев, който е главен редактор на kaodata.com. Здравей, Светлю. Надявам се да се чуваме добре. Привет, и аз се надявам да нямам проблем с връзките. Здравейте на вас и вашите зрители. Чудесно се виждаме, чудесно се чуваме и имаме и една интересна тема за дискутиране. От части може би комична, от части не чак толкова, защото говорим за изключително сложна технология. Говорим за една технология, която определено има своя капацитет да промени по цялостен начин средата, в която включително ще живеем. Говорим, разбира се, за 5G технологията, за която се говори много отдавна. Постоянно излизат интересни новини, но пък напоследък, разбира се, в контекста на всичко случващо се около коронавируса, някакси така една определена група хора успяха да вплетат двете теми и намериха някаква взаимовръзка между наличието на коронавирус и това къде имаме имплементирана и влезнала в действие вече 5G мрежа. Всъщност, на какво дължиме? Питам те и в контекста на това, че си все пак и един от известните технологични журналисти у нас, на какво дължиме това, че определени хора намират подобна взаимовръзка? Благодаря първо за оценката. Ами, за съжаление, винаги има някакви теории на конспирацията и според мен времената, тези месеци и седмици, в които живеем, просто отключиха допълнително някакви страхове в хората. Истината, че откакто се заговори за 5G, особено пък за 5G в България, започнаха да се появяват едни мнения, колко опасно ще бъде това, как ще повлияе на здравето, ще ни изпържи мозъците, цитирам. Някои хора, които общо взето явно са взели някаква информация медицинска от пътта ме, аз днес си извадих разкъсване на единични и двойни ДНК вериги, окислителни увреждания. Направих си труда, предполагам, че вие сте си правили и вашите зрители са доста интелигентни да поразпитат всъщност за какво става въпрос. Истината е, че накратко няма никаква опасност. На втори план вече трябва да се правят проучвания, трябва да се правят изследвания според мене. Трябва да се спазват регулациите, които дори и в момента съществуват и са много сериозни в България, са в пъти по-сериозни, са завишени критериите, отколкото в някои други страни, но теориите на конспирацията винаги ще ги има. Ето една от тези теории на конспирацията е китайския град Ухан, откъдето поне по подобни очаквания и прогнози тръгва всичко свързано с коронавируса. Един от първите градове в 5G технологията. В Европа пък подобен град е Милано, който всъщност се оказа по някакъв начин епицентър всъщност на кризата в Италия пък и т.е. в рамките и на цяла Европа. Да, тези неща, които ти казваш, се използват много сериозно в тези групи. Само, че има два пътя, по които ние можем да проверим всъщност дали 5G е вредно и дали тези твърдения са вредни. Едното е като говорим с специалисти. Аз съм си направил труда, предполагам, че и вие сте канени. Няма лекар, който да се подпише под документ, гласящ, че това излъчване, което между прочим е налично и в момента, защото те честотите си работят и в момента, че това излъчване е вредно. А другата линия, по която може да се обори нещо подобно, са фактите. Значи Ухан далеч не е някакво сърце на 5G в Китай и мястото, в което мрежата процъфтява, тества се за първи път, била е пусната за първи път декември или нещо подобно. Съвсем наблизо обаче, Южна Корея е една от държавите с най-добре развити към момента 5G мрежи, които се използват от хората. И ако погледнем вече статистиката за коронавируса, COVID-19, ще погледнем, че всъщност Южна Корея е една от държавите с най-малко щети от него, с най-малко смъртни случаи и общо взето, която най-добре се справи от него. Същото и за Милано. Смисъл, твърди се, нали, че епицентър е там, където е пуснато в Милано. Еми да, ма точно това май не е съвсем вярно, защото аз погледнах, че 5G покритие в Италия има и на други места. В Милано е пуснато тестово. Смисъл, не е. Какво ще кажат тези противници, да речем, за Иран, една от другите държави, които е супер сериозно засегната от коронавируса. Там 5G, аз не знам да има поне. За България също така, нека да кажем, да, че 5G направиха се някои тестове през последната година, но първо, 5G първоначално ще използва честоти, които в момента се използват от 4G. Имаше един проблем в развитието на 5G мрежите и на лицензите, че се изчакваха военните да освободят едни честоти, които в момента се използват. Тоест,
това, което искам да кажа, е, че огромна част от 5G се базира на честоти, които и в момента се използват, и излишен страха към тях, защото в крайна сметка има регулации, има хора, които следят тези регулации, хора, които съблюдават за правилата, хора, които измерват лъчението и така нататък. И мен, знаеш, честно казвам, ме притеснява нещо друго. Понеже в момента се чува, нали, че 5G се носи вируса, нали, не по въздуха. И ако в един момент се появи някаква сериозна новина, наистина, че има вреда от него, просто ще стане малко като сложливото овчарче, защото хората вече са свикнали, че в тези групи има някакви хора, нали, супер наплашени с някакви фобии, отворили паника атаки или не знам аз какво. И просто ще изпуснем важната новина в даден момент. Ако изобщо се появи, аз в интерес на истината не вярвам, защото трябва да слушаме специалистите. Както и за други неща, много хубаво да слушаме специалистите, ама доказани специалисти. В смисъл, хора, които се занимават с радиолъчение, има лекари, които се занимават с онкология, с изследвания. Дори в българския интернет има интервюта, мисля, че дамата се казваше Чилингирова, доцент Чилингирова. Да. Значи тези хора казват, че няма проблем. Те си слагат подписа под документи, които показват, че няма проблем. И аз наистина мисля, че това е малко по някакъв страх, който не знам какво го отключи. И слизайки конкретно от темата, свързана с коронавируса, на какво дължим изобщо цялостната тази, ако мога да определя по този начин, кампания, свързана с 5G? Защото това не е само у нас. Ние наблюдаваме подобни хора, които изразяват мнение, тълкуват по малко по-странен начин някои факти, но това се случва не само в България, това се случва глобално. За каква е тази психоза абсолютно, защо е това нещо? Абсолютно съм съгласен, но няма как на първо време да направя една аналогия, защото последно време остана малко повече така възможно за четене на книги, за разглеждане на разни стари изрезки в интернет, и се оказа нещо, което бях сигурен, че е така, но просто го проверих. От електричеството е имало не по-малък страх преди години. Хората се притеснявали, че ще умират, че стане масово ще бъдат покосени всички домакинства, които си прекарат електричество. В стените не трябва да минават кабели. И горе-долу сега не искам по никакъв начин никой да обиждам. Всеки има право да си се страхува и да си внимава и да си информира, но не може от всичко много да ни е страх. Аз, понеже вече имам спомени 15-20 години, твърда, просто живи спомени. Аз си го спомням това нещо и е доказателство към 3G, към 4G. Имаше почти същите неща, но при настъпването на 3 на 4G някакси комуникацията между нас беше на много по-ниско ниво и такива групи не можеха да придобият голяма популярност. А в момента, именно заради развитието на телекомуникациите и заради това, че всеки си вади телефона, пише някакво съобщение дали е вярно или не, прави група дали е вярно или не, и то стига до всички, вече много по-лесно се контролира, в смисъл се разпространява информацията и се контролират някакви хора, които имат или иначе страхове. Ако оставим на страна наистина всичко свързано с фалшивите новини около 5G, на какъв етап сме ние тук у нас и какво предстои? Ти спомена за честотите, които част от тях, разбира се, да, военните трябва да освободят, но реално ние на какъв етап сме? Ние, етапа, на който сме, е доста в началото. Аз мисля, че каквото и да се говори, сме далече от функционирането на мрежа до такава степен, в която, нали, аз и ти я ползваме. Това, което стана миналата година, че трите оператора мобилни направиха тестове, направиха демонстрации, показаха всъщност с какво може да ни помогне 5G, но те показаха много по-повърхностно нещата. Макар че ги бяха демонстрирали добре, аз лично за себе си не си представям, особено с сегашната ситуация, как ще видим един град с 5G покритие в Австрия, обещано 2020 вече да има първи град, мисля, че все още не се е случило, но в България това мисля, че ще ни трябва още малко време. На въпросът ти конкретен отговор, за момента има само демонстрации. Трите оператора имат такива тестови честоти, които използват, откара се възможност да покажат на хората, на клиентите си, за какво точно става въпрос. Сега, последните дни, идват новини, че вече общо взето за честотите и за най-вече те са много скъпи и преговорите опират до това за колко пари ще бъдат дадени за ползване на операторите. Доколкото разбирам, има вече някакво движение. С военните за така наречения диапазон се разбраха. Така че се върви, но сега и заради извънредното положение мисля, че малко са забавени нещата.
което между другото е повод отново да върна за доста фалшиви новини. Някои държави просто казали като Испания, за момента това го стопираме. Ама хора, то там е буквално страшно, нали виждате какво става, естествено, че го стопират в момента. Истината е, само и това да добавя, че се сетих за нещо, което споменах преди малко, е, че 5G може много да помогне в справянето с тази криза, която сме в момента. Да речем в Китай, където има 5G, част от заболелите и поставените под карантина се обслужват от роботи, които са свързани с 5G мрежа и дистанционно обслужват хората, които са заразени. В Южна Корея мисля, че също използват 5G за борбата с коронавируса. Използвам възможността, че се включваш в нашия ефир. Естествено да те попитам и за технологичната тема като цяло, разбира се, като сериозен наблюдател на всички неща, които се случват в технологичния свят. Коронавирус, отново да се върнем на него като тема. Как се отразява всъщност на технологичния свят като цяло? Имаме вече много сериозно количество събития, изключително мащабни, включително Международния мобилен конгрес в Барселона, които бяха отменени съвсем естествено под натиска на коронавируса, но като цяло технологичния свят очаква ли сериозен натиск на база този вирус? Ай, технологичният свят, ако трябва да съм честен, някакси предусети какво ще се случи, защото мобилният конгрес в Барселона, който ти спомена, трябваше да е февруари. Тогава в Барселона, в Испания, нямаше нито един заболял. И въпреки това, очевидно, пак благодарение на тази информация, която вече се обработва и разпространява изключително удобно, хора успяха да разберат, че това не е шега работа. Идват едни дни, в които ние ще трябва да се изолираме и всъщност дори това, което се случва в момента, може би е много по-леко от това, което можеше да се случи, ако се беше провел и конгреса в Барселона и няколко други събития след това. Те бяха отменени преди изобщо да се заговори за карантини, кризи и така нататък. Това стана по-късно. А на въпроса ти си да продължа. Технологичният свят се нагажда общо заето. Повечето големи компании отмениха, даже повечето, всички. Почти няма неотменено събитие. Има едно през лятото сега, Gamescom, което все още не са го отменили, но всичко минава онлайн. Това, което може да се отменя, Facebook отмениха конференцията си, Google, Apple отмениха конференцията си. Apple може би отмениха представянето на най-новия си телефон, който трябваше сега да се и все още не е много ясно как се казва, но пък се появиха днеска информации, че може би дори ще бъде представен днеска, но със сигурност поне по начин, по който иначе ще да бъде представен. Ще търпят загуби със сигурност по една или друга причина, но ще се справя. Според мен всички технологични компании, свързани с технологиите, фирми по някакъв начин, са много по-приспособими към създалата се ситуация. И аз затова казах, и то не е мое мнение, че цена работеща 5G мрежа, да речем в България, да си представим, просто много по-лесно щеше да се случи всичко. И много по-малко щети щеше да има. Така че не само, че не вреди, ами щеше и да помогне. Какви са големите новини всъщност до края на годината, ако можем да кажем, буквално в резюме на финала на нашия разговор по отношение на технологиите и какво да следим като големи новости? Ами, труден въпрос за кратък отговор. Зависи в коя сфера на пазара питаш. Ако трябва журналистически да изведем едно заглавие до края на годината в сферата на технологиите, какво би било то? Аз бих казал, до края на годината в сферата на технологиите нищо не се знае, защото всеки в момента гледа ситуацията и се нагажда. Някои премиери може би ще бъдат отложени, някои забавени на устройства, технологии, които са искали компании да лансират, малко ще задържат, за да видят как се случват нещата. Никой не бърза в момента, всеки се оглежда какво се случва. Светлин Желев, главен редактор на caldata.com, благодаря за този разговор, с който слагаме точка на тази част на Бизнес Дейли. Продължаваме след малко, след кратките новини.